Още от самото начало, като звъннаха тези мъжки гласове, в мен стана нещо. Не е лошо, хубаво. В София имаме 3 състава хорови. Един смесен хор на църква Солунска, и той е предимно младежки хор. Прави посещение в чужбина и в Англия, в Виена, в Италия на евангелизация бяхме, в Македония сме канени в Скопие. Ама чувам мъжко изпълнение, то звучи по особен начин. Затова от мое име, от името на църква Солунска, ви каня, когато желаете, заповядайте в София, изнесете един концерт с това хубаво ваше пеене. Ще се радваме на вашето присъствие, на вашето изпълнение. Разбрах, че репертуара ви е богат и това няма да пречи да слушаме 1 час и 2 часа и колкото можете да издържите. Така. Братя и сестри, тази вечер ще продължим нашето изследване върху темата за Святия Дух. Би желал да прочета думите на Исус, записани в книгата Деяния на апостолите, 1 глава, 4 и 5 стих. И като се събираше с тях, заръча им да не напускат Ерусалим, но да чакат обещанието на Отец,
за което каза той: чухте от мен. Защото Йоан кръщаваше с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. Много християни се страхуват да говорят за кръщението със Святия Дух. Някога тази тема се поставя на нивото на фанатизма и екстремизма. Мнозина мислят, че кръщението със Святия Дух е нещо екстатично, че то предимно е свързано с говорене на неразбрани езици. Искам от самото начало да ви кажа, Исус не е имал в това в предвид. Нито Йоан Кръстител, когато казва, че той ще ви кръсти със Святия Дух с огън, имал в предвид това, нито аз имам в предвид това, което ще говорим тази вечер, за което някои хора мислят. Какво е кръщението със Святия Дух? Преди всичко, кръщението със Святия Дух означава едно специално изпълване със Святия Дух. Самата дума кръщение произлиза от гръцката дума баптизо. Това означава потапени в течност и изваждане от течност. Обикновено боежиите на тъканите са употребявали тази дума. В българският език има друга дума до баптизо, която се казва вапцване, баптизо. Поставяш преждата бяла и изваждаше червена. Поставяше бяла и изваждаше жълта. Изваждаше си. Поставяш един цвят и излиза друг цвят. При водното кръщение, човекът, който решил да сключи завет с Бога, се потапя във водата, демонстрирайки смъртта към старият живот, погребението на греховете и възкръсването за нов живот. При духовното кръщение обаче, Святия Дух се потапя във вярващия. Някога духовното кръщение се представя с помазване, както пред царете, пророците и свещениците в древността. Когато вярващите хора преживеят това кръщение, съгласно Библията, те се екипират със специални божествени пълномощия за този свят. Исус Христос също е преживял кръщение със Святия Дух. Кръщението му със Святия Дух беше отделно събитие от водното му кръщение и ще видим как става това. В Лука 3 глава, 21 и 22 стих, евангелистът Лука описва кръщението на Исус. И когато се кръсти целият народ, и когато Исус се кръсти и се молише, небето се отвори, и Святия Дух слезе върху него в телесен образ, като гълъб, който казваше: ти си моят възлюбен син, в теб е моето благоволение. Представете ли си картината? На реката Йордан в този ден се среща цялото божествено триединство. Бог Отец е там в гласът, който се чува: ти си моят възлюбен син. Там е Исус Христос, второцен на божеството, и Святия Дух като гълъб. Но прави впечатление, че Лука каза, когато се кръстил народа, Исус е бил като чили от последните. Минава той в редицата на кръщението и се помолва след кръщението. Тогава небето се отваря и Святия Дух слиза върху него в телесен област като гълъб. След като излиза от водата, Святия Дух се впуска върху него като гълъб. Святия Дух обаче действаше в живота на Исус Христос още преди неговото кръщение. Също евангелистът Лука говори в Лука 1 глава за срещата между майката на Исус, Дева Мария, и ангел Гавраил. Като дойде ангелът при нея от 28 стих надолу, каза й: здравей, благодатна, Господ е с теб, благословенна си ти между жените. Тези думи, здравей, благодатна, Господ с теб, са думите, които са вдъхновили много композитори да напишат произведението Аве Мария, грация плена доменус текум бенедиктато, ора pro nobis, nobis peccatoribus. Това е същото, което е казал Гавраил на Мария. Тя много се смути от думите му и си размишляваше какъв ли ще бъде този поздрав. И вие да сте на нейното място едно момиче, и то ще се смути. И ангелът ти каза: не бой се, Мария, ти си придобила Божието благоволение. Ето, ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когато ще наречеш Исус.
Той ще бъде велик, ще бъде наречен Син на Всевишния. Господ Бог ще му даде престол на баща му Давид. Ще царува на тяковия дом до века и царството му няма да има край. Мария каза на ангела: как ще стане това, като аз мъж не познавам? Ангелът ти отговори: Святия Дух ще дойде върху теб и силата на Всевишния ще те осени. Затова и Святият, който ще се роди от теб, ще се рече Божий син. От кога Святия Дух е бил с Исус? Прави ли впечатление? Още от самото Негово зачатие. Заченат чрез Святия Дух. Когато Исус Христос се ражда, четем за Неговото тинейджерство, за Неговите тинейджерски години, описани в Лука 2 глава, 40 и 52 стих. Първо, детските години. Детенцето растеше, крепнеше и се изпълваше с мъдрост и Божията благодат беше над него. Исус напредваше в мъдрост и в ръст и в благоволение пред Бога и човеците. Своето детство и тинейджерските години Исус също беше воден и укрепен от Святия Дух. И след кръщението си, излизайки от водата, той се помоли и Святия Дух слезе над него. Макар че е заченат чрез Святия Дух и воден в детството си от Святия Дух, той се моли за кръщение със Святия Дух. И от тогава, след явяването на Святия Дух във вид на гълъб, той е изпълнен със Святия Дух, изпълнен е със сила и той е готов вече да посрещне сатанинските изкушения. Разбира се, кръщението на Исус Христос не го запази от проблеми, но то го приготви да посрещне проблемите с успех. От този момент той служеше на своите съчовеци с силата и с помазанието на Святия Дух, както пише Лука, 4 глава, 14 стих. Исус се върна в Галилея с силата на Духа и слух се разнесе за него по цялата околност. Какво произлизаше от това в неговия живот и какво отражение оказваше това върху живота и на другите, казва апостол Петър, домът на Корнили, Деяния на апостолите, 10 глава, 38 стих. Как Бог помаза със Святия Дух и със сила Исус от Назарет, който обикаляше да прави благодеяние, да изцелява всички огнетявания от дявола, защото Бог беше с него. Исус служеше на човечеството. Той беше помазан от Святия Дух. Той беше изпълнен със Святия Дух. И когато един ден влиза в синагогата, един съботен ден на Назарет, той прочита едно пророчество на пророк Исаия, което удиви хората, които го слушаха в 4 глава, 17 до 19 стих. Подадаха му свитък от книгата на пророк Исаия, той като разгъна свитъка намери мястото, където беше написано: Духът на Господа е на мен, защото ме е помазал да благовествам на сиромасите, пратил ме да проглася освобождение на пленниците, проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да проглася благоприятната Господна година. И като сгъна свитъка, върна го служителя, седна и започна им казва: днес се изпълни това писание пред вас. Исус знаеше и проповядваше, че е помазан и е екипиран от Святия Дух. Пророк Исаия беше предсказал 7 века преди това, а дойде денът на това изпълнение. Ако Исус Христос се нуждаеше от помазанието на Святия Дух, какво остава за нас? Нека да разгледаме каква е била опитността на последователите на Исус Христос по-късно. Истинските вярващи не се кръщават само с вода, но в тяхното обращение участва и Святия Дух. Спомните ли си какви думи каза Исус на онзи Израилев духовен учител в Йоан 3 глава, 5 до 8 стих? Исус отговори на Никодим: Истина, истина ти казвам, ако не се роди някой от вода и от дух, не може да влезе в Божието царство. Роденото от плътта е плът, роденото от духа е дух. Не се чуди, че ти казах, трябва да се родите отново. Вятърът духа, където си иска и чуваш шумът му, не знаеш откъде идва, на къде отива. Така е със всеки, който се е родил от духа. Водното кръщение е видимото свидетелство за прощението и погребването на греховете ни. То е заветният знак за нашите нови отношения с Бога. Ако грехът от нашия живот е отстранен,
това празно пространство трябва да бъде запълнено с нещо друго. И с какво? Със Святия Дух. Духовното кръщение ни оборудва с сила. И тая сила ни е необходима да бъдем успешни свидетели за Исус Христос. Деяния на апостолите, 1 глава, 8 стих, Исус каза: ще приемете сила, която дойде върху вас Святия Дух, ще бъдете свидетели за мен, както в Иерусалим, така и в цяла Юдея, Самария и до края на земята. Ако при водното кръщение водата покрива нашето минало, то Святия Дух утвърждава нашето настояще и осигурява нашето бъдеще. Святия Дух, разбира се, не се дава автоматично. Какво се прави преди това? Лука 11 глава, 13 стих, Исус казва какъв е пътят, по който можем да получим Святия Дух, който Той е обещал. И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух на онези, които искат от Него. Значи Святия Дух се получава в резултат на нашето искане от Бога. За Него трябва да се молим, така както Исус се молише да притежава Святия Дух. И освен, че трябва да се молим и нещо друго, трябва да прибавим към молитвата. Галатяните, 3 глава, 14 стих. Апостол Павел пише на вярващите в Галатия следните думи: и така, благовестието дадено на Авраам да дойде чрез Христос Исус върху езичниците, за да приемем обещания Дух чрез вяра. Когато се молим за Святия Дух, ние трябва да вярваме, че наистина Господ ще ни го предаде. Казва апостол Павел, че ние не получаваме Святия Дух какви технически средства, нито като плод на дълги, настойчиви, препирливи молитви, нито чрез някакви добри дела, а ние получаваме Святия Дух благодарение на молитвата и на вярата, която проявяваме в Бога. Получаването на този дар е толкова важно, че апостол Павел каза на Ефесяните в 5 глава 18 стих: не се опивайте с вино, а се изпълвайте с Духа. И той иска да каже с други думи: пазете това, което сте получили, да не ви го отнеме някой. Опреснявайте присъствието на Святия Дух във вас. На 50-ницата това обещание се изпълни пръв път. Какви бяха последиците? За последиците на това четем в Деяния на апостолите, 2 глава, и там 46 и 47 стих. Всеки ден прекарваха храма с единни духом, разчупваха хляб по къщите и се храниха с радост и чистосърдечие. Като хвалиха Бога, печелиха благоволението на целият народ. Господ всеки ден прибавяше към онези, които се спасяваха. Настъпи един нов живот в първата църква. Радост и единство цареше след тях. Евангелието се проповядваше с сила. В един ден бяха спечелени за Христовата кауза 3000 души. След време 5000 души. Болни също бяха изцелявани по много чуден начин. В 5 глава на Деянията, 15 и 16 стих си говори. Така че даже изнасяха болните по улиците и ги слагаха на постелки и на легла, така че когато минава Петър, поне сянката му да засегне някого от тях. Събираше още множество вдовете около Ерусалим, които носиха болни и измъчваните от нечисти духове. И всички се изцеляваха. Благодарение на какво? На това, че Святия Дух беше в църквата и управляваше църквата. С това се случи същото, каквото беше с Исус след Неговото кръщение. Но сега бяха засегнати много повече души, отколкото тези, които бяха по времето на Исус Христос. Вярващи получаваха Святия Дух. Как вярващи получаваха след 50-ницата Святия Дух? И можем ли ние днес да получим Святия Дух, така както е обещано? Ами писано е как. Апостол Петър в Деяния на апостолите, 2 глава, 38 и 39 стих казва следното: покайте се и всеки от вас нека се кръсти в името Исус Христово за прощение на греховете ви. И ще приемете този дар, Святия Дух, защото на вас е дадено обещанието и на децата ви, на всички далечни, колкото Господ нашия Бог ще призове пред себе си. Покайте се, каза апостолът, и тогава може да получите Святия Дух.
Това обещание е валидно не само за онези дни, но за всички генерации до края на световната история, включително и за нас. Историята на първата църква показва, че това се е изпълнило точно така. Интересно е, някога някои са получавали Святия Дух преди кръщението си. В Деяния на апостолите 10 глава, 44 до 46 стих ни докладван този случай в домът на Корнилий. Докато Петър още говореше думи, Святия Дух слезе на всички, които слушаха Словото. И обрязаните вярващи, които бяха дошли с Петър, се смаяха, че дарът на Святия Дух се изля и на езичниците. Дошли да посетят домът на Корнилий и хората, които са събрани с тях, обаче смаяни са, че Святия Дух се излива и над езичниците, които вярват в Бога. В 15 глава, пак на Деяния на апостолите, 15-17 стих, апостол Петър трябва да докладва за това събитие на църквата в Йерусалим. И той докладва със следните думи. Тогава се спомних думите на Господа, как каза: Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух. Така че ако Бог даде същия дар на тях, когато повярваха в Господ Исус Христос, както и на вас, кой бях аз да попреча на Бога? Домът на римляни на Корнилий, Святия Дух се изля върху тази група в домът на Корнилий, моментът, докато Петър говореше. В Ефес по-късно в 19 глава четем за една група вярващи хора, които вярвали в Исус, но нямаха връзка с Святия Дух, не познаваха и дори не бяха и чували за Святия Дух. Там апостол Павел възложи ръце на тях и те получиха Святия Дух. Тези мъже от Ефес бяха наистина вярващи ученици. Те пазеха съботата, вярваха в идването на Исус Христос, първото му очакваха, второто му идване, принадлежаха към църквата, но ще се казва, нямаха връзка с Святия Дух, не бяха получили Святия Дух в тази пълнота, която беше нужна. И те решиха още веднъж да се кръстят, и тогава Павел възложи ръце върху тях и те получиха Святия Дух. И сега Павел, едва сега, беше доволен от тяхното духовно развитие. В Деяния на апостолите 8 глава, от 14 до 17 стих четем какво става в Самария. Апостолите, които бяха в Йерусалим, като чуха, че Самария приела Божието учение, пратиха им Петър и Йоан, които като слязаха, помолиха се за тях да приемат Святия Дух, защото той не беше слязал още на нито един от тях, а само бяха кръстени в името на Исус Христос. Тогава апостолите полагаха ръце на тях и те приемаха Святия Дух. Чрез проповедта на Филип те бяха кръстени с вода, но не бяха получили Святия Дух в пълнота, не бяха оборудвани с тази сила и с тези божествени пълномощия. Деяния на апостолите е интересно. В 9 глава вече се срещаме с апостол Павел, с Савел, който става Павел. 17 стих. Така Анания отиде и влезе в къщата, където се намираше Павел. Като положи ръце на него, каза: братя Савли, Господ ме изпрати същият Исус, който ти се яви на пътя, по който ти идваше, да прогледнеш и да се изпълниш със Святия Дух. И веднага сякаш люспи паднаха от очите му и той прогледна и стана и се кръсти. Кога Павел получил Святия Дух? След кръщението си или преди кръщението си? Тук пише преди кръщението си. Възложи ръце над него Анания, Божия служител, и Божия Дух се изял над Павел. След като повярва и се покая, Анания положи ръцете си върху него и той получава Святия Дух. Святия Дух го получава даже преди кръщението си. Той се кръсти с водата и тогава прогледа. Веднага обаче започна се това да проповядва с сила, че Исус Христос е обещаният Месия. Очевидно е, че кръщението със Святия Дух не става по една и съща схема. Някога става с чудо, но не винаги. Някого преживяват веднага след кръщението си. Исус и други по-късно, като 12 ученика в Ефес. На някои са полагани ръце, на други не. Някой получава духа, както Павел Корнилий, преди кръщението и при тяхното покаяние, а други едва след това. Святия Дух има 3 функции. За тези 2 функции говори Исус в Йоан 16 глава, 8 стих.
И когато той ще обвини света за грях, за правда и за съд. За да обвиниш някого в грях, целта е да го обвиниш в грях, за да преживее покаяние. Свят убеждава човека да се покае от греховете и да приеме Исус като личен спасител. Първата функция. Второто нещо. Когато човек повярва в Бога и се покае, Святия Дух го прави ученик на Бога и му открива нови истини и оформя живота му, се движи в нов жизнен стил. И след това Святия Дух не свързва с едно особено кръщение, за да получим духовни пълномощия, като посланници на мира и примирението с Бога и да служим успешно като Христови последователи. И когато говорим за Святия Дух и се питаме дали сме преживяли Святия Дух, добре е да си задаваме тези въпроси. За да бъда кръстен от Святия Дух, първо трябва да съм повярвал и да съм се покаял от това, което знам, че е грях в моя живот. После очите ми и сърцето ми да бъдат отворени за божествените истини и да направлявам живота си в един нов стил на живота. И да се съобразявам с този нов стил, в новия жизнен път. И тогава вече получавам особените пълномощия от Бога заслужени. Всеки християнин се нуждае от кръщението със Святия Дух. Знаете ли, че Елена Вайт също е писал много върху тази опитност? В списанието Review and Herald от 18 февруари 1880 година тя пише: това, от което ние се нуждаем, е кръщението със Святия Дух. Без него ние не сме готови да навлезем в света. В 6 томо свидетелствата, 86-та страница. Всички в църквата трябва да бъдат убедени от необходимостта на кръщението със Святия Дух, за да се превърне тя в живи плодоносни дървета за слава на Господа. Тя пише на един брат, свидетелства, том 5, 549 страница. Бори се в Бога в сериозна молитва за кръщение със Святия Дух. Книгата Картини на Божието царство, притчи Христови, 117 казва: Исус ежедневно беше кръщаван със Святия Дух. И затова апостол Павел казва: изпълвайте се с Духа. Снощи я правих едно сравнение. Святия Дух е като парфюм. Напарфюмираш се, обаче след време парфюмът се изпарява. Ти се нуждаеш от ново зареждане. Святия Дух влиза в нас и от живота ни, от работата ни за Бога е необходимо след време пак да бъдем зареждани. Нейните изказвания, Елена Вайт показва, че вярващият не получава автоматично Святия Дух при своето покаяние, иначе тя не би ли призовала да се молим за това. Нека Сатана да не ни заблуждава. Нека да знаем обаче, че темата за Святия Дух и особено за кръщението със Святия Дух е една котлива тема. Има днес много фалшиви информации и заблуди за това какво се случва, когато някой получи кръщението със Святия Дух. За съжаление днес харизматичните общества са арендирали тази тема за себе си и са изпълнили с фалшиво съдържание. Ако искаш, според харизматиците, да знаеш дали си кръстен със Святия Дух, ти трябва непременно да говориш на непознат език. Но докато четахме тук в Библията, не винаги става нужно да се говори на непознат език. Ако е нужно, Господ ще ти даде тази способност. Но не винаги става с това. Къде остават другите дарби? Един харизматик при мен дойде, когато бях в една църква и каза: аз получих Святия Дух. Как? Ами хората се молиха се и аз изведнъж получих една сила и проговорих едни думи, които не разбирам. Кои бяха тези думи? Дамбинги би артикула, дамбинги би артикула. И какво значи това? Ами трябва тълковател, аз не разбирам какво значи. Представете си, учениците в денът на Петдесятницата говорят и хората казват: тези какво говорят, бе? И някой ще каже: ами трябва да дойде тълковател да ни каже какво говорят. Ама така ли е писан доклада? Доклада беше: чуваме ги да говорим на нашите езици за величията Божии. Аз не мога да приема,
че от това изпълнение със Святия Дух 120-те, които бяха събрани в горницата, са скачали и са се гърчали и са се пени. Те са се говорили вдъхновенно. И хората казали: какво става това, бе? Не са ли галилеяни тези хора, бе? Какво става с тях, бе? Ние в този вид не сме ги виждали. Говорят величията Божии на онези представители на националности, които бяха дошли за великият празник в Йерусалим. По-скоро може да приемем, че това чудо на Петдесятницата не е било толкова говоримо, колкото слухово чудо. Апостолите се говорили на тяхния еврейски език, а чужденци ги разбирали на тяхният език. Така е. Трудно е днес, когато стане дума за тази тема, да останеш безпристрастен. Трябва да имаме ясна позиция. Знаете ли, че Сатана много се страхува от правилното разбиране на тази тема? Той знае, че ако наистина ние сме кръстени със Святия Дух, неговата власт се разбива. Затова той прави всичко възможно. Преди е дошло времето за истинското изливане на Святия Дух, за истинското преживяване на тази велика опитност, да направи всичко възможно да фалшифицира това учение. И много хора, християни, са заблудени днес, а други, като виждат какво става, се страхува да разсъждава за това. В Рюмен Хералд на 22 март 1887 година сестра Елена Вайт пише следното: няма нищо, от което Сатана да се страхува толкова много, от колкото отстраняването на всяка пречка по пътя Божия народ, която възпрепятства изливането на Неговия дух върху ленеещата църква. Когато се приготви пътят за Божия дух, благословението ще дойде. Какъв е пътя? Покайте се, обърнете се. И тогава Святия Дух ще се излее над вас. И не само за вас, но и децата ви и за бъдещите поколения. Скъпи брати и сестри, трябва ли да се молим за изливането на Святия Дух върху нашия живот? Да, ние трябва да се молим. Ние трябва да се молим за изливането на Святия Дух върху нас, и то да се молим с вяра. Ние трябва да приведем нашия живот в хармония с Бога, да му се предадем напълно. Сестра Вайт пише на доктор Бурке от писмо 15 1889 година: нищо, освен кръщението със Святия Дух, не може да приготви Божият народ за бързо приближаващата се криза. Значи само, че Святия Дух Божия народ ще бъде приготвен за идващата криза и за пришествието на Исус Христос. Ние не трябва да пропускаме този ден и нито един ден, в който да се молим за изпълнението на Христовото обещание към нас. Споменах и пак споменавам. Пред Божият род от целия свят е направено предложението 7 по 7 по 7. Какво е тълкованието на този код? 7 сутрин, 7 вечер, 7 дни през седмицата. Какво да правим? Молете се за изливането на Святия Дух във вид на късен дъжд, както казва апелът на председателят на Генералната конференция. Нека да не пропускаме ден, който да се молим. И нека да се спомним думите на Исус. Ще получите сила, когато се излее над вас Святия Дух. Влизат хората в църквата с желание, с първите крачки на вярата. Пак се явяват проблеми, свързани с пушенето, проблеми, свързани с пиенето, проблеми, свързани с гневът, проблеми, свързани с изопаченият ни човешки греховен характер. И викаме: не можем, нямаме сила. Защо нямаш сила? Защото го няма този, който трябва да даде силата. Този, който ти дава силата, е Святия Дух. Той те прави способен да изпълняваш Божията воля, без да ти тежи. Святия Дух дава плодът на Духа, който е любов. А това е любов към Бога. Каква казва Йоанне? Любовта към Бога. Да пазим Неговите заповеди. А заповедите му не са тежки. Защо? Защото Святия Дух е излял Божията любов в нашите сърца. Ждавайте накрая да произнесем пред Бога тази молитва.
Небесни Татко, днес идваме в Твоето присъствие в името на Твоят Син Исус Христос. Молим Ти, очисти ни от всичките ни грехове чрез Неговата пролята за нас кръв. Молим Ти, очисти нашите сърца от всяка нечистота. Отвори ги за Твоя дух. Ти, когато беше на земята, каза: ако вие, които сте зли, знаете да давате на децата си добри дарове, то колко повече вашият небесен Отец ще даде Святия Дух на тези, които го молят. Твоят служител Павел казва, че ние можем да получим Святия Дух чрез вяра. Затова и днес идваме пред Теб в името на Исус с претенцията да изпълниш Твоето обещание за нас. Молим Те плодът на Святия Дух да бъде видим в нас. Нека свидетелството ни за Теб да бъде така силно, както никога до сега. Благодарим Ти, че чуваш нашата молба в името на Исус. Амин. Oh,